Здравейте, братя, почува се да ви показваме на живо. Ползвам скутер. Имам линейния контрол. Само да ви попитам, има ли жертви при тях? Няма жертви, това поне е обезпитано. Тук минават трамвайта на Дундуков. Но това, което можем да ви показваме, че държа този скутер. Целият булевард все още не е почистен. Но сега ще отидем при хората, които могат да ни дадат малко повече информация за това пътно-транспортно произшествие, което се е случило рано-рано. Сега ще покажа булевара как изглежда от вижтело. Няма да има удар с кола. Гледам, че стоите тук. Видяхте ли какво стана на булеварда? Бусна се в трамвая. А, в трамвая се е буснал, да. Моториста? Да. Той е скутър някакъв такъв. Не знам, е до този човек и идва. А, това е човека, който е бил със скутър? Да. Аха, ясно, чакай да го питам. Ама трамвая ли го удари? Не, той е в трамвая се удари. А, той е бил вид? Знам. Поднесен? Ясно, чакай да го питам. Здравейте, разбрахме, че вие сте човек. Какво се случи? Подхлъзна се мотора? Улиц. Окей, разбирам те. Важното е, че всичко е наред, че си жив и здрав. Разве се е най-важното. Видяхме го човека с скутера. Това скутер наистина е. Ужасно, я имаме тук хората, които... Вие видяхте ли какво се случи, понеже знам, че продавате цветя, какво се случи на булевард? Ама вие, който за да ви дам обяснение? Ето, представя ви се, Патарински съм аз, лайф от културното преда. Не, не, Патарински, обаче аз сега дойдох, само на мен снимайте. Добре, няма. Снимам си към булеварда, окей. Не знам, ние дадехме след като вече станал до това. Ама не продавате ли тук цветя или не? Не, ние не продаваме. Не, ще кажете вътре. Ясно, вие сте, ама не сте чули нещо, какво става? Когато беше станало вече. Ага. Ясно, защото чух, че станало нещо в трамвая. Човека е да. Да, това е най-важното. Да, видяхме го, ето го там. Той не мога до приказки, той е право голям шок и преживял. Това е, как се казва, живее втори живот. При удар в трамвая виждаме, че булеварда все още не е очистен. Не, трамвай. Ето, виждаме още веднъж. Кратко да обобщим, става въпрос за моторист, който се е ударил в трамвая. Видяхме какви са щетите. Както се казва, всичко е в рамките на щастието и, както се казва, човекът е жив и здрав и в този живот живее.